5 минути свършиха батери. Добро утро! Добро утро! И добре дошли в приятели на третото издание на Родопска мечка. Издание Лето 2012. Един по един ще ви представя участниците. Главният виновник Баце Тошко. Баце Тело. Така. Ще трябва да се направи напред. Бате Роско. Ау! Сега Баце Штефи. Не е възстигане, що настъпи. Штефи, ела те представим на аудиторията, па после прави атаките. Добре, докато го настигнем, ще ви представя моя милост. И участник номер 6, небезизвестният Баце Штефи, човекът с гънещата се рамка. Да, да, това го чухте, индианското му име. Кажете добро утро. Добре. Сърце карам.